Здравейте, приятели! Ще сме ви благодарни, ако ни помогнете да развием Facebook страница Добричлии, като поканите своите приятели. За да ги поканите, е необходимо да влезете в страницата. Харесайте нашата страница. Слезте малко надолу и ще видите текста "Поканете приятелите да харесат тази страница". Натиснете бутона "Вижте всички". Излизат всичките ви приятели. Необходимо е на всеки приятел да натиснете бутона "Покани". И така нататък, докато поканим всичките си приятели. Това е всичко. Благодарение на вас, тази страница е най-голямата Facebook страница с Добричлии.